Зад петицията стоят всички учители от гимназия Васил Левски. На педагогически съвет те са утвърдили 4 паралелки за план приема в 8 клас. За съкръщаването на паралелката по данъчна и митническа администрация научават от медиите. Припомняме, че решението за това беше взето на заседание на областната комисия по заетост миналата седмица. Защо здравото дете трябва да го разболяваме, а пък болното да тегне в агония? Никой не може да определи съдбата и решението на децата. Къде те трябва да учат? Интереса е огромен към нашата гимназия. Това означава, че на есен ние сме с 3 паралелки, а до сега план приема е бил 5. Паралелката съществува вече над 10 години и предоставя възможност на учениците да се реализират в различни аспекти на икономиката. Не само в държавната администрация, но и в частния сектор. Тя е една от най-желаните в нашето училище. А всяка година, още при първо класиране, се попълва на 100%. Идват достатъчно умни, интелигентни деца. Над 95% от учениците в гимназията продължават образованието си във висше училище. Елеонора и Галиана вече са приети да следват логистика. Като кандидатствах, най-много ми хареса митническа и данъчна администрация, защото мисля, че най-много мога да се развия с тази специалност. Имаме основите и можем да се реализираме в икономически дейности, които пожелаем. Не всички ученици ще продължат с икономически специалности, но обучението тук е и подготовка за живота. Получаваме знания, които в други училища не ги получават учениците. Ние можем да се справим с администрацията, така да се каже, дори да не работим точно това. В момента тук се обучават около 500 деца. Петата паралелка в гимназията беше съкратена преди 4 години. Родителите са категорични, че няма да позволят да бъде закрита още една. След 4 години закриваме следваща паралелка. Училището остава с 3. Борбата ще я водим до край. Четвърта паралелка ще има. Петицията е адресирана до министъра на образованието, парламентарната комисия, началника на регионалното управление по образование и кмета на Добрич. На тази находка се е натъкнал реставраторът Николай Савов, който от месец и половина работи над съхраняването на каменните пластики в двореца в Балчик. Да, когато работих по креслото на Лилия, аз започнах да го почиствам и го обърнах с краката нагоре и там на дъното му има надпис, който гласи Джемина, Удине, Италия. До сега то не е местено, не е обръщано, никой не е знаел, че има, нали, автентичен надпис на тези, които са го или сътворили, или по някакъв начин пази тяхната марка, нали. Над 100 годишният надпис е ерозирал, но четим. Тепърва ще се установява дали майсторите са работили на място в двореца или каменният трон на кралица Мария е донесен от Италия. Николай Савов, който е родом от Балчик, но от години живее в Канада, вече е възстановил 35 питуса и 10 перголи в алеята на вековете. За огромните делви и къшпите е положил къртовски труд, почиствайки ги от тонове отпадъци. Те обаче са били увредени и от ботаниците. Също бях в много тежко състояние. Защо? Защото така директно ботаническа градина се е в тях цветя и това е казуса, който трябва да се реши за бъдеще, защото самата изкуствена тор, която се намира в тази пръстя, допълнително става химическа реакция и разрушава варовика. Това е. Художникът предлага в тях да се поставят пластмасови съдове, за да бъдат опазени оригиналните къшпи. За разлика от много други европейски културни и архитектурни центрове, в двореца Балчик те не са реплики, а са автентични, коментира Жени Михайлова. Денят на родината. Питахаме в едно интервю, посветен ли е този ден на 3 март. И да, и не. Да, защото 3 март е другата след няколко дни. И не, защото деня на родината е всеки ден, защото носим родината в сърцата си или може би още по-точно в гените си. Повода да стигнем до тази идея беше невероятната изложба Мила родина, посветена на 150 годишнината от рождението на Цветан Радославов. Една част от нашите съграждани я видяха вече експонирана в поето на читалище в Дания около 1870. Сега
тя ще продължи да ни гостува. А изложбата гостува в града ни със съдействието на Регионалния академичен център на Българска академия на науките, град Добрич. Идеята се разви и беше пригърната от екипа на частно профилирана гимназия по туризъм и предприемачество Райко Цочев и частно основно училище Мария Монтесори. Отечество, любезно, как хубаво си ти, как чудно си синее небето ти безкрайно, как твоите картини меняват се омайно, при всеки поглед нови, по-нови красоти. Тук весели долини, там планини гиганти, земята пълна с цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти! Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Ти избираш в едно всички блага и дарове, хляб, свила, рози, нектар, цветя и плодове. На изтока цветлика, на югът аромата. Горите ти са пълни с хармония и хлад, долините с трендахо, гърдите с благодат. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Отечество, не си ли достойно за любов? Хубава си, татко, име сладко, земя, рай, сърце, младо и невинно за теб, трепка, та играй. Мили ми са планините и на север, и на юг. Драги ми са равнините, набраздени с наши плуг. На уста ми, сладка дума, ще да бъде този гът, дето Дунав, Вардар, Струма и Марица си текът. Дорна небо, ясно слънце, дорна очи, свят, живот. Ще обичам аз от сърце, тази земя и този народ. Сега цъфтиш, набъдва чернозема, под ласкавите български ръце, дъхти на здравец твоето лице и нова песен вятърът подема. Земя като една човешка длан, но ти замести цяло мироздание, че аз те меря не на разстояние, а с обич, от която съм пиян. В първа класа обаче на хора се чуват чужди песни, обидни за България. Българите на корабчето са смутени. Цвета здравословно се затваря в каютата си. Мъчи се да не чува, нахвърля стихове, но му хрумва, че може да потърси мелодия за стиховете. Хваща цигулката, така още с лище в ръка той се връща при приятелите си. Запяват отначало плахо, мило родино, а цигулката пригласа. В онзи миг се ражда песента «Горда, стара планина», която по-късно през 1905 година е обработена от големия Добри Христи. Смята се, че за написане на мелодията той използва известното в родния му край свищовско корото. А през 1895 година песента му е отпечатана в учебник на музика на Карл Махен, чешки композитор, публицист, фолклорист и признавач на българския музикален фолклор.